И какво става, хора? Аз съм Ninja Pro и днес ще играем на Color Switch. Който не знае, ще напишем долу в коментарите. Сега съм минал малко нива. И тук съм на това ниво. Това е много лесно. Има и по-трудни нива. И хора, ако някой знае защо, например, първо ниво, например, 42 е по-трудно от 43-то. Това, ако някой го разбира, може да го напише долу в коментарите защо. И на хората, и на мене. Запомните всичко, където казвам. Ще ви напомня да изгледате клипът в начало. Ще напомня за това, така че не се бойте, ако забравите. Тук малко увеличи звукът, да се чува малко мелодия. Хора, съжалявам, че няма да започна от началото, ама просто сега започнах да снимам. И какво става, хора? Аз съм да Флаш. Стига си ми развалял клиповете. Кой е моя част? Аз съм клип, не сме от един канал. Не, ще изгоня сега от канала. Аз не си че обработвам клиповите. То каза, хора, колко е дълго това ниво. Хора, ще ме извините, ма трябва да обработваме тук сега един клип, който ще вече... Като гледате този клип на Color Switch, този клип сега, който обработвам, вече ще е качен. Да знаете. Да, малко ще се чува. И защо трябва тук да си го обработваш? Сега аз съм готов само на минута. Това накрая е много трудно. Хора, ако някой го е минал, той ще е късметлива. Сега ще се върнем. Колко беше? Хора, върнахме се. Просто имаше реклама. На вас не ви се гледа реклами. Мале хора, колко ми лагва. Ох, много ми лагва. Чакай, малко ще го почистя. Сега. И хора, върнахме се. Надявам сега по-малко да ми лагва. Ако ще ми лагва пак. Ей, кука. Куката, кука. Куката, кука. Хора, съм малко да кача клип, беси ми. Няма страшно. Ще направя. Това лагване е много дразнещо. Хора, кажете ми как да оправя този проблем. Много е гадна. Откъде знаеш? Аз съм до тук. Докато снимаш? Хора, ще играя на друго. Това... Чакай. Хора, върнах се и не можах да си довърша изречението. И сега да Флаш ще ви каже нещо. Хора, това ще бъде много як епизод. Ninja Pro снима на Food Draft 17 и на Color Switch. Това ще бъде много интересен въпрос. Обърках за Food Draft 16. Какво? Хората да го видят, ако някой не го знае.
Я играю. Та-дин-та-дин-та-дин. Каза ли, като нещо тук, като правиш отпоръчи, аз е тук някакви неща, той говори за нещо. Това как съм закусал, мълчиш. Мълчиш, правиш един драфт. Хора, между другото, ако се чуете за какво обработвам в момента, или по-скоро, преди баш обработване, ама, ще кача клипа, дето, вие ще го знаете, но аз пак да се кажа, за нашия клан в Clash Royale. Вие сигурно вече го знаете, защото вие ще си го видели и така и така. Така че се надявам да има доста хора, които искат да влезат в този канал. В този клан, бърка се. Така, и остава вече клипа на вашия Господин Тичко. Да, вашия Чичко Ninja Pro. Тичко? Ти пък Тичко. Казах Чичко. Чичко, Мичко, то е едно и също. И хора... Клипа е готов. И хората клипът му ще има един звук, където се чуе така. Няма че обработвам за клипа. Няма че сложа интро под преди. Не сложиш. Да, ама добре, че бях аз да си направя интро, видя ли? Да. Ти толкова хубаво интро не може да направиш, нали? Две ти интрото е на The Flash и на Ninja Pro, аз не направих. И коментите са. Той е нашия си гледа тук. Ако гледаш тогава. Не казвам, ако гледаш, че... Их. Аре, и сега хора, търсим 4-3-3 атака. Може да направим предизвикателство, ако да флаш иска. Ще ви кажа само, защото Ninja Pro може да спре на пауза, докато търси... Добре, ще го спра. И хора, намерихме най-сетне 4-3-3 атака. Я махни, че... И сега да видим какво... Я махни, аз се обяснявам. И хора, излезах от играта. Натиснах само един път да проверя за 4-3 атака. И 4-3 атака. И го има. Видим какви ще са нашите играчи. Я махвай. На батята банарите. Тук той ще избере Ибрахимович, правилен избор. Тук ще избере шоколада. Тук той ще избере Уилямс, правилен избор. Да, това беше много добро. Тук той ще избере някой бразилец, да му се свърже с другия. Но той като не знае кога се прави. Така, той тук ще избере Маркано, така, защото все пак правилен избор. И тук той ще избере Карвахал. Браво на него! Ninja Pro дали ще направи 190? Дали ще достигне целта си? Или ще направи... Той даже дали ще направи 90? Се питате вие. О, синьо. Синьо муньо. Синьо муньо. Който е гледал смешни клипчета, да напише дали е гледал една тъпа жена, където казва не. И той има много тъп отбор. О, я. Дали? Ninja Pro ще на... Той има Рамос! Той избра Рамос! Не мога да повярвам, той направи 98! Дали ще направи 100? Да видим. Я стига се говорила, мълче. 100! Дали ще направи 100? Не! Той не направи 100! Той направи 99! 100, не мога да стигна още една малко чемистри за 99. Кемистри. За 90, за 100. Ай бе! Така че хора, да видим дали ще победи първия матч. Първия матч играе срещу Порто. Серцио Рамос получава жълт картон. Карвахал също. Уилямс вкарва гол!
Ninja Pro. О, и Пизи вкарва също. Ninja Pro води. Той е човек по... Играя срещу слабаци си Ливърпул. Заклявам за тия, къде са за Ливърпул. Човек, Обиждам отбора. финалите. Ай, мой клей! Айде, бе, аз Но ти ще интересно какво е, какво? Моко, ти също не говориш. Ко? Един след друг. Барта, вкарва гол. И той отива на полуфинал. Да играе срещу Евертън. Дали Ninja Pro ще отиде на финал? Ще разберем в момента. Уилямс, Пизи, Андерсън. Уху, 4-1. И хи два червено картона, Ninja аз се Pro убих. отива на финала. Дали ще победи? Дали ще вземе купата на България? Ще видим в момента. Или купата Шампионска лига. Така. Пизи вкарва гол. И е браво Дали Пизи. Пизи ще бъде играч? Да! Благодарение на Пизи, Ninja Pro взе купата. Има 3 пака. Сега ще видим. Дали му се падне нещо хубаво. А? Не. Франческо Точи. И само. Какво смеше? Много е смешно. Да видим другия пак. Блин. Да видим мега пак. На него му се пада. За те да беше Неймар, ба. Лукас е много добър играч. Да видим. Това е Ninja Pro. Това е истинското лице. Ето реклама. Абе, истинското лице Гол на... пака. И последния пак. Кличи. Майко. Не знам какво става тук. Хора, това беше много яка работа. Дали ще направя още един? Ще направиш още един. Ще се състезаваме. Хора, ще измислим състезателни и тогава ще... И хора, върнахме се и ще снимаме така. Каквото ми се пани, най-хубавото ще си избера. Който за мен. Има предвид най-хубавата схема. Няма търсим 4-3-3 атака. Пак който има късмет, му има се пани 4-3-3. Да. И той избира и да видим. Има Роналдо в отбора, взима Роналдо. После той дали ще вземе правилния, взима някакъв. Дали ще вземе Хазард? Той не взе Хазард! Майко, клипа е готов за гледане, качих клипа. Така, защо не взе Хазард? Който Защо е? не взе Хазард, да питам. Защото имаше тъмно си. Ама трябва да вземеш Хазард. Не може да се свържи с Давид Луис. Да се свържи с... Даже Давид Луис не си взел. Хора, той не може да играе. Ти не можеш да играеш. Да бе, аз ще направя повече много по-хубав драфт. Сега ще видиш. Сега ще видиш типа. Сега. Клипа е готов за гледане. Дайте така хора, Ninja Pro. Дали ще вземем Нойер? Дали ще вземем Нойер? Ще вземем ли Нойер? Дали видим? Ще вземем ли Нойер? И... То си Нойер. 5 часа го гледа. Накрая го взе. Той тук взима някакви шматки. Ти шматка. Само се намаля рейтинга. Беше му 67, ама той си го има на 63. Що съм слабак? Нали? Най-хубаво има играч са двама. Кои са те? Кажи ги на публиката. Але ще направи 100. Той сигурно няма да направи 70. Ще видим. Сега няма кой. Нали, ако Ninja Pro направи 70, това няма мога повярвам. Аз ще бъда трамвай. Ако направи 70, направи 70, значи аз съм трамвай. Добре, ако направи 80, аз съм трамвай. Ако направи 100, аз съм трамвай. Само това ще ви кажа, хора. И като гледам, май няма да направи. Имаше испански RB! Такъв испанец имаше. Хора, да направи това. Да видим дали ще направи нещо от бизнес. Какво е това, бе? Абе, бе. Какво направи? 179. 179! Ninja Pro отива на нищото. Фу, драфта спря! Фу, драфта! А, не! Играй! Фу, драфта не е спрял. Играй!
Мале, тук участва Барселона. Ако се бие срещу Барселона, аз съм до там. И като гледаме май в първия матч, Ninja Pro отива към четвъртфиналите. С 7-0. Ninja Pro играе на четвъртфиналите. Така, да видим сега четвъртфиналите какво ще става. Ще загуби. Загуби, майко. Мале, Барселона е загубила 2-0. Не загубил. Така, значи аз на следващия. Скетим палтя за направо по хубав драфт. Или поне да ми се падне 4-3-3 атака. О, я. Милик. Това ще е мляко. Бахте смисъл, като някакво цъп. Така, аз съм дай. Аз съм. Та-да. Аре бе! Какво? А четка бе! Бащата пака. Няма! Точно почне, защото бях... Знаеш не играя, бе? Има си тъпети. Паднах за хубави неща, той ми ги махна. Бащата панара. Добре. Добре. Пригодно се е хора, ще играя само и само заради вас. Ще играя, ето играя. Хоп! Бащата пъти. Кой да избира? Е това. Като диамант. Мълчи. И ще избира това пък. И... О, Модрич! Имаме син Модрич! Така, тук си искам по за Неймар. Баш се паси. Какво се? Мусонда. Какво се че? Мусун да го знал. Си. Ти се е падал. О, ето испански нападател. Yes. Меси! Меси! Yes, Меси! Има Меси. А ти го нямаше. И хора ще стана. И ще набия. И ще го набия тос. Ще го пуснем на камера, ако искат да гледат. Маза, аз говоря за тебе, бе. Не знам. Не знаеш, какво знаеш? Да, че ще дупи. Ухли, защо чека на ух? Ей сега. Виртуген ще вземем тук, вратаря. Вратаря. Уи! Кой да вземем сега? Вземем тос. Кой? Хора, нож матки тук. О, ес. Не се проводи. Бам! Ниш. Значи хора, да ви кажа, Ninja Pro направи 179. Аз ще направя много повече от него. Само стойте и Ще гледайте. направиш по-малко. Само стойте и гледайте. О, Суарес! Суарес! Соларес. Чко е? Като сол. То пък си 80. Ужас! Аре! Не мога да загубя! Не искам да губя! Помощ, хора! Взем! Тос! И накрая! Взима мангала. Изчека! Къде да 88? 182! Да видим какво ще направя. Ти на кой умря? На четвъртфиналите, нали? Не. Че умря е тука. Ти ако умреш на тях, ще аз спечеля. Защото аз бях с повече точки. Али, ти да... Ти ме пръщаха, ти са чекате, бе. Ти ми пръщаха тупи. Даже силър пак имам. Майко! Събрах снеса, бе? Майко, хора, какво стана тук, бе? Няма просто. Сега хора ще направим един двоен драфт, заради вас. Аз го спечелих. За първи път ми запада светло си. Аз го спечелих. Той е мой. И прием, стига мът. Гарет Бел! Имаме Гарет Бел! Имаме Гарет Бел! Мадафака! И те стига. Дай 5, брат!
Айде сега се мълдря. Така, хора, сега ще направим един двоен драфт, само и само. Къде? Ще направим хубава схема. Ето, хора, ето правим сега двоен драфт. Значи аз избирам първи. Аз избирам... О, маширано. Дай. Нинджа Про избира... Чакай. Ай, бра. Направи хубаво. Айде, скай по-замисли. Направихме тройката, брат! Чакай, почух, няма се чуи в клипа. Дай. А, така. Много добре. Моля те избери първи, моля. Ама не съм аз. Аз... Повече не ми го натискай. Да. Хора, да направим... Платна панари, че... Си ми е тос. Объркам се. Тос, не, легендарката е панар! Опа! Излезнах! Ето, тройката събрахме! И легендарна! Ама не трябваше легендарката! Даже от играта излезнахме! Как бе? Хора се върнем след малко. Хора, вижте колко... 4. Той му направим нещо хубаво, ти разваля всичко. Да, бе, аз. Да, точно, че... Вземи му сонда. Пак ли точно сонда? Вземи е тос. Айде сега да го наскал. Айде, бе! Тихо е. За кой ще избереш? Трикет. Хора. Айде сега си избирал, бе. Аз забрах целия. Сега ще избирам всичките резервни. Давай. Хора, това дали ще... О! Ае! Тихо е. Давай, няма да натискам повече. Маркиньос избери. Маркиньос. Кой е Маркиньос? Първия. Сега ще вземеш втория. Ико, така трябва да избереш. Чакай. Ти съм да дам. Ето е този. Чакай. 186. Браво, аз съм направил. О, избери Дрогбата. Дроб, що е? Абе, Дроб, що? Така, дроб. Дроб. Така. Тук ще изберем хора, кой ще изберем? Облака. Облак. И тук ще изберем... Пранята. Не избираме и този пък. Ай, трябва ни Кам. Кам. Не. Трябва ни Кам и нападател. Моя спалите са. Дибала. И последният. Ой, Суарес! Ой, мала ей! Yes, 187. Ето се тъп. Чакай малко, бе. Ще излизаме сега пак и... Това вече ще набия. Това става да направим. Тук. Това искам. Ай, давай. Мале, каква е тази сватба, бе? Каква е тази сватба? Така 1-0 за нас от Лео Меси. Ох. И пак Меси вкара. Така, отивам на четвъртфиналите. Играем срещу... не играем. Барселона и Реал Мадрид, кой ли ще победи от тях? Олимпиакос играем. Айде. Ето тук стискай. Стискай силно. Да го не продължим. Не искам. Продължихме и Барселона се победили. Играем срещу Ливърпул. Без да имат... Така, още малко. Ливърпул ще ги бием ли? Охо! 5-0. Ти му кижил с картон. Ой, играем срещу Барса. Дали ще победим на финала? Неймар вкарва гол. Мусонда вкарва. Рафаел. Усонта?
Меси! Суарес! Победихме. Аз съм единя. Чакайте! По-полека. Марсело! Yes! Марсело! Ама аз имам ли го? Не! Браво, бе, брат! Браво! Добре, че бях аз. Добре, че бях аз. И? Така. Хора, като за края на клипа, ще въртим една вратка. Аз вече съм Не, вратова. имам 14, въртим 14. Значи, Не 14-то. колко? Давай, ти си. Ай, 3. Още. И дали ще печелим някаква карта? Не. И последната вратка? Не е последната. Това е последната сега. Това е четвъртото. Не даде. Аз казах четвърто. Дай да си. Хайде ги следвам. Чакай малко. Аз съм. Чакай. Какво правиш, бе? Иди си тук. Искам да е тук. Да го видя. Ой, какво правиш, брат? Само бавиш времето на клипа. Какво е това? Какво направи сега? Да, ако съм да с магия с... Отидохме там. Аз бях. И? Аз бях. Седем, Аз давай. съм 2 пъти. Защото ти бързаш. Няма нови карти. Няма нови карти, хора. Няма. Оле, ще печели някаква хубава карта. Спечели нова карта. Дай 3 пъти. Алмирон. Давай 3 пъти, после и аз 3 пъти. Накрая. Добре. Последния път. Дай. Нямам мощен път, защото спечели нова карта. Нямаш! Чакай! Спечелих Погба! Спечелих Погба! О, казате? И? Последната карта, дали ще спечелим? Не. Хора, това беше всичко за този клип. Надявам да ви е харесал. Нека беше си след този клип. Кай с края на клипа? Дайде. Ти с края на клипа. Казай. И хора, това ще е всичко за този клип. Това ще е първият ми клип. Абонирайте се. Оставете по един лайк. И кажете в коментарите за нещата на Color Switch. Ще ви ги напомня. Напишите, ако знаете защо, например, 42 ниво е по-трудно от 43-то. И чао! Goodbye! Ще се видим в следващия клип. Казах го. Чики. Пишете в коментарите на какви игри да снимаме. И скоро.